Tom Clancy Rainbow Six Siege. Значи, това е една много хубава игричка. Това е вече втори клип на нея. Миналия клип беше вчера. Надявам се да ви е харесал миналия клип. Сега избирам си лодаут. Добре, ще бъда с такъв. Значи, аз съм Ейдоман. Има капкани, бандити и екхо. Добре, започваме играта. Това е първи рунд и ние сме за дефенд. Значи, пазим. Сега ще видим какво ще пазим. Трябва да не го намерят. Така. Сега чакаме да останали последните. В този случай мене. Не знам защо. Но както и да е. Добре, имаме Here for Base, Hostage. Добре, разбрахме. Ще трябва да пазим Hostage. Айде, започваме. Добре, ей тук Hostage. Какво прави? Тос болен ли е? Барикада. Ей, тази стена не вече правят. Ей, тази стена не мога ли? Айде, тук ще се сложа една, защото той може да се счупи. Добре, ще барикадирам тук. Охо. Мина! Тук ще... Опа! Обърках. Тук до вратата трябва да сложа. Добре, ще се скрием тук. О, чупят. Той наш ще бил, бе. Аз вече викам, чупят. И тук нашия тос. Ако ще дойда. Опа. Не бях аз. Идват, нали? Идват. Тази врата е. Лоша работа. Лоша работа. Много лошо. Да си... Къде? Къде да ти ходим, бе? Мъртъв. Убих го. Добре, останахме 2 на 3. Аз чек. Къде, бе? Вие се шегувате с мен. Така, бе, браво на вас. Всички искат от мен сега да направят чудо, нали? Еми, какво да ви направя? Искате да направя чудо, така става. Да, още тук с щита. Да. Извините за това. Съм малко болен. Но няма как. Трябва да правя клипове. Капитал. What? Я да го видим. Има лук, хубави.
Имаме си хубави оръжия. Имаме и термит. Добре, чакаме пак мене и пак този. Ами както винаги. Сега пак само мене чакаме, сериозно. Айде, зареждай се по-бързо. Добре, започваме игра. Добре, сега трябва да търсим... хостейдж. Добре. Айде да така с огромна карта да търсим един малък хостейдж. Що пък не? Помня го този място от миналия клип. Долу ли са тези? Уи! Уи! Атапаци! Буквално тъпи. Буквално. Как толкова стъп може да си... Добре. Майко! Тези не са сериозни. Тук си вървят, те ме обстрелват. Той нормално ли е? Добре, извинете, че мълча. Браво! Извинете, че мълча, хора, но съм съсредоточен. Те са -2, ние сме -1. Чисто. Чисто те бяха долу, нали? Извинете, че пак мълча, но то ме изплаши MPX-а. Добре, сега останахме 2 в 2. Трябва да мога да направя това, което очаквах. Да правят всички. Пак хора, този клип пак ще е някъде 15-16 минути. Но този път само една игра ще може да изиграем, защото вече ще играем 9 минути. Ейте го тапак откъде му. Капитал. Отляво. Лев. Така брал на него. Айде. Айде. Добре, втори рунд също победихме. Остава ни трети рунд. Да победим и сме найс. По-скоро втори рунд победихме. Първи не бяхме го победили. Искам да видя тук. МП5 590.
Карабинчето ли да взема? Да, ще взема карабинчето. Айде ще взема той. Confirm loadout. Добре. Трябва сме готови с чеките. 3, 2, 1. Добре. Както виждате пак. Ето на мен. Имаме такханка! Такханка. Добре. Ето ми е карабинчето. Ето го буклука. Да. Имам идея. Да пац. Са те. Ако се опитат да минат тук, ще се съднат баян. Откъде трябва да правя с Reinforced Barricade? Опа! Стана ни една страна, която се пробива, нали? Action Chase. Find the... Какво е той? Искам. Найс! Вижте къде съм! Ха-ха-ха! Уи! За който ще иска да избяга, ще мърда. Оп! Там ли някой? Сега ще го видим. Аз ще се презаредям. Откъде ли ще... Някъде ще... излязат, ама откъде... Отзад е било. Thank you. Как се говориш сам чутка? Добре, излизаме. Ние какви сме? Мъже или жени сме? Излязох!